Знаете ли, че хан Аспарух основава първата българска държава на Балканите през 681 година? Той повежда българите през река Дунав, създавайки мощна държава, която ще просъществува векове наред. Неговото лидерство и визия полагат основите на съвременна България. Хан Аспарух беше блестящ военен стратег. Той успешно защити новосъздадената си държава срещу Византийската империя. Неговата победа в битката при Онгъл през 680 година беше повратна точка, която осигури независимостта и бъдещето на българската държава. Наследството на Аспарух се простира отвъд неговите военни постижения. Той е прославен за обединението на различни племена под единна българска идентичност. Това обединение помогна за създаването на силно и сплотено общество, което процъфтява културно и икономически поколения наред. Влиянието на хан Аспарух се усеща и днес. Той е национален герой в България, символ на сила и единство. Паметници и исторически обекти, посветени на него, могат да се намерят из цялата страна, напомняйки на българите за тяхното богато наследство и трайното дело на техния основател.